Да. Защо не казваш? Тъй като не знаеш по-интересно. Като не знаеш по-интересно. Репортьор ходи бъде. Това е спалното помещение, което помага на шофьорите да почиват от време на време. Това е шофьора на работно място. Все едно е в стаята си и сега в момента е седнал пред компютъра да играе Need for Speed. А това е екрана. Супер широко екранен LCD монитор, последно поколение, показваш толкова реалистично, че всеки момент можеш да влезеш вътре. Триизмерно, с висока дълбочина, с подходяща музика. Много подходяща музика. Това е бюрото с хиляди малки и големи средни. Три джойстика. Да, къде е джойстика? Оп. Да. Както искаш, така си го поставяш. Ето е така надолу. И нагоре. Сега как става? Интересно, там да се види много. Къде да се Там да не искаш да ставиш. Не бе, ето. Хубаво е, как става номерът да караш с Ето стои копче. Натискаш напред и го оставяш. Натискаш от тук и намалява. Ето е, тук те показва. Сега съм на 83 км го ставя. Ей сега го увеличава. Ето виж как се увеличава. Стана 90 и колата тръгна напред. Направо се е стрелва. Но трябва да се предесим, защото таблото не се вижда да разреши. Това е електронно сега. Всичко. Всичко е електронно. Ясно ли е екрана? Копче. Няма газари, а? И сега ми показва разход на гориво. Сега в момента 24. 20. Стига и до 300. От тук сменяме музиката. Увеличаваме, намаляеме каналите. Или пък по компютъра отпред, нагоре, надолу. Мишката. Това е мишока. А тук е по-важната част. Тук е тахото. Тук е тахото. Тук е заплащане на пътя. Тук е музиката. А това тук е говориш. Тук ли се орел, тук штука. Не е пълно с шкафчета разреши. Ще ми даха също горе надолу. Тук всичко е шкафчета. Тук мога да сменям главата. Шибидак. Не бе, от тук те на компютъра направо. Ти виждал да се показва? Направо ти показва кое е огледал. Да, ето. И сега ги местя. Кое е огледал да мръдиш. Да. Или пък да го пуснем да загрява. Кое да мръдна, кое да така. Ще е много добро. А това е лоста за скоростта, само че... Само с тия копчета. Много рядко се използва. Това е ръчно. Пепелника не се гледа. Пепелника няма нищо общо. Тук има зарядно. Тук има зарядно. Тук
зарядно. И Още ли матиците? това е нещо като нещо неща. Пак какво е? Видео какво е? Това е блокаж за гумителцата. Явно взимате само с този. А педалите са само това и не се използват много. То с носетка за стискане на обороти, не? Много да речем. Стиска оборотите малко, намаля, блокира гуми. Тук има още едно зарядно. Това е легото, перденца. Я пусти малко. Изпреварване. Я пусти малко това, завесата. От кое копче, а? Чакай, сега ще пусти. Гледай сега, гледай сега, гледай. Сифон, бе. Ама, не знам, разбрал се какво е ти сега. Сифон. Но това е тук моето място. Мога да се качвам много нагоре, мога да се за много надолу, мога да лягам, мога да се опъвам, мога много неща да правя. И това съм гледала. Тук пак има шкафчета, мапчета, колонки. Колонките са много важни. Една, две, Кажи как става червено? много, три. Сега е червено свет. Бяла светлина, червена светлина. Червената е много супер за нощно време. А музиката сякаш е правена на много модерно място. Долу има много голямо. А?